Здравейте, скелетончета, аз съм Арчърс. И днес продължаваме Майнкрафт. Минигейм с поредицата ни. За първата игра съм избрал Blitz Survival. Ще вляза в началното лоби, че повече хора се съберат като не. Спусна хората. Като гледам, тук има повече. Тук се е събрал. Мам, стара. Там. Дама се не види. Тук ще вляза. Тук. Айде, 16 човека, 17. Много бързо е. Така. Да, ханим от тук и хората. Ето колко много са. Айде, имаме и леопардка. Като Селена в нашия клас. Типичната. Само, че е по-грозна от нея. Ами ще ма няма. В този акъл ще се скрия и ще ги застрелям. Бам една глава! Бам една! Избираме си! Ето е. Кит. Ти, опа. Охо, езе. Продължавам натам. И към силата. Айде, вече бъгна ми се спринта. Фак. Езе, умря. Умря, бе. Нищо няма да вземам. Много съм добър, ей. Fire Aspect. Яко. Ще го използвам и 2 спаун близа. Яко. Може да стана тук първи. Не се знае. Тук ходи, бе. Охо, още един човек. Видях. Спи тук. Аре, бе, бъгна ми се. Ето го. Знам го. Пусна шифта. Ще ударя един път с Fire Aspect. Направо го разкатах! Така. Вече доста неща. Като за 3 минути вече останахме 5 човека. Ще отида до мельницата. Може би аз ще стана първи. И са кефе като лут. Вече... 12 човека, бърка. 5 човека съм убил аз. Не, 12 човека сме. Пшеница. Мога ли да чупя? Сектора аз мога да чупя, яко. Шит. Умряхме. Най-много той да спечели. И мама му стара. Мразя ги хората. И така, втора игра. Кой ма гледаш, бе, да ти набия на глава? The fuck? Ква стана? Тук така. Едно. Къде хора?
Охо, особено е там. Да си влеземе тук. Някъде. Тук. Изе. Влязо 5 човека. Ама да си. Охо. 7, 9. 10, 11. Охо. 16. Доста бързо. Е така. Спри се! Спри се! Педал! Опа! Извинявам се. Айде ще изберем той. Бягай, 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 бягай. Я, тук ти. Виждам един чест. Още един. Храната ще се взема. Бягай, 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 бягай. Човек, защо? Дали ще мога да бия? Още чест. Сектор, той избрадва. Не мога удари. Ей, удари ме. Как се разплесна. Плесна. Така. Сектор, още един чест. Извинявам се, ако чувате този шум. Като соротам плешни ми трябва. Така. Направо, така. Тук дойда малко. Така. Така, ще влизаме тук. Кой знае кой ще не изплаши. Ще останахме. Тук нищо няма, за ако влязах. Само си претовалих мускулите. Мама стара. Знам това, че не съм намерил каменен меч и скоро Blitz Survival ще започне. Мама стара. Като заговорихме за каменен меч. Много съм добър! Оп. Добре, ще джантна сега меча и лъка. Първи лево, пауър 1. Първи лево, не, трети. Трети лево, шарпнес 1. Стил. Да, право! Те или иначе ще играем. Можа да стрелям стрела. Брат. Майко, аз съм препълнен тази. Първо е тоя. Убия. Ме нападна е.
И на трето място завършвам. Чай, сега ще играем друга игра. X-Range. Една игра на X-Range. Една, две, и до фък пак две. Тъпия сервер. Лагна. Трябва влизам тук. Хопа. Хора. Добре. След, че трябва да го пиша на ново. Сериозно ли? Никой ли няма? Има хора. Айде сега. Да влезе някъде тос. 19. Така. Нит. Двама човека ли още? Тук направо как се издъня, не знам. Че много дълга. Вика съм готин, ти не си. Съм перфектен, ти не си. Съм перфектен, ти не си. Ще набия на гласа сега. Аре вече, да ти набия глава, бе. Дуф. Дуф. Дуф, дуф, дуф. Oh my god. Wow. Wow. Oh my god. Oh my god. Ay, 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 ay. Woo. Oh. Wow. Като се кайца. Бам. Уа. И са на къде 5. То е 7. То е... Аха. Добре. Оха. Хе-хе. Издъни се. Шит. Пак ли се издъни, бе? Той ли беше 7? Хоп. Така, хоп. Охо, ето вижте, хората ви казват хело, хи. Пак аз се издънвам. Като качалка. Аз се издънвам като качалка, те ми казват хай, хело. Пе. И пак не успях. Ай. О май гад. Як се издъних. И сега вече почва да се пада така. Само направо. О май гад. То само пада. И аз. Как се вижда. Yes. Мина го. Надали да го мина. Чай, че много рано го скочих.
Си много тъпо. Ама стара. Дали ще му подобря рекорда? На издънния клип. Оф! О май гад, бе. Това беше гадно. После join Classic On. Спейса ми левачка. Хвана багажа. Още един ни казах това е яко. И сега. Фу! Ау! Накосам беше. Този не мога да мине половин час. Яху! Аз тук половин час, ти не мога да мина. Дам се не види. Уаху! Също тази игричка. И една супер смашна. Качай. Не, без супер смаш. Защо бе? Там се не види. На ръба. Още половин час не мога да мина той 8 карма да мине. Five has been banned for adventure by Tito. Wahoo! Wahoo! И... Яху! Защо се зарадвах? Пак не ми бачка тъпия спейс. То си даде ли чекпоинт вече? Ама се издумам тук те като кучи. Вече ми е сигурно, като гледам. Мина го! И сега на къде? И сега той докато го мина, се зарава като дърто циганче. Сик ти. Бе, как ще го скоча той нещо, бе? Сега види. То се на това го скочих, той сега иска обратно, ама. Yes! Yes, бе. Що станах първи? Ще изиграя още една ера. Класик. Значи, скелетончета. Значи, мисля да е това за епизода. За минигеймс. На минигеймс поредицата. Надявам се да ви харесал. Абонирайте се, дайте положителен вот за този клип. И до скоро!